и имам усещането, че съм на едно от тези места, които не съществуват на карта. Това тук не е просто къща. Това е триетажен планински дом. 600 квадратни метра пространство, което спокойно може да се нарече и частно мини-имение. Само дневната е 100 квадратни метра. А точно до нея е кухнята. Модерна, напълно оборудвана. А от дневната се излиза на първата голяма и покрита тераса. 60 квадратни метра, а на втория етаж и втората тераса, но този път имаме и вана. Къщата е ново строителство, но е направена така, че да запази изцяло духа на района. А вътре модерна, с най-високо качество и внимание към всеки детайл. И ако през цялото време сте се чудили къде точно се намира този имот, това е Лещен, едно от най-красивите и уникални места в България.